И дайте да снимам Белоградчик, крепостта, след това крепостта Баба Вида и накрая Дунава в супер условния хотел Данубия Бич. А какво ще стане, живот и здраве, каквото рекал Господ, но това за сега ми е идеята. Започвам с нейното осъществяване. Самата крепост е опасена от така високи стени. Здравейте, приятели, доста автобуси се разминахме, много туристи, повечето чужденци, вероятно англичани. Много интересно съоръжение. Вероятно тези две врати в ляво, значи сфокусирам върху едната, и в дясно от мен са били за стражата, която охранява и евентуално пропускала в самата крепост. Аз като човек воен ги разбирам тия работи. И сега влизаме непосредствено в крепостта. Тук пак за охраната стаите, които са помощавали. Не е по-голямо от крепостта в Търново, но си е грандиозно съоръжение. В подножието на величествените, бих казал, Белоградчишки скали, вътре в самата крепост няма вече. Много-много стъпла, които ще трябва да ги преодолявам. Да, има някакъв лимит от време 30 минути. Oh my God, Ted is coming. Look at him. He's my hero. He is fantastic. He is my hero. He has not given up on anything. I was once a lady in a wheelchair for 10 days. We got here, I dragged her out of the wheelchair. They pushed her up to the top. Wow. Да, Бажанка, оставихме в колата, определено нямаше да се справи с тия препятствия тук. Нещо подобно така на метеора Гърция, но значително в умален вид. Намираме се пред следващата вътра на вътрешната крепост. Много грандиозно и много красиво. Ух.
How you doing? You want to see him? To move over to the shed. Изключително красиви скални образования. Някога, когато съм идвал тук, ми обяснявах това напомня нова, но това на друго, няма да се стира да гледам коя на какво напомня, просто ще снимам и ще се кефа до вечера. I can see you from here. Oops. There's a few more hundred feet. I don't know. Ще тук едно от многобройните фортификационни така постчета, постове. Явно тук това е част от вътрешната отбранителна система на крепостта. През тези бойници, какво е? Идеално место за водене на отбранителни бойни действия. Хем те защитава, хем можеш да нападаш. От тук се открива великолепна гледка. Към самия Белоградчик. Това, което показвам в момента, е входа на крепостта. Тук дерето си е доста страстничко. Да не кажем, че може би въобще било невъзможно какъвто е достъп на неприятелски войски до това място. Или ако е било възможен, свързано било с много жертви от страна тези, които са атакували. Природата е великолепна, времето превъзходно. Жалко, че не се класирахме на първо място в този конкурс за чудесата на света, но бъдещето е пред този град, пред тези хора тук, пред тази крепост. Самият факт е, че има толкова много туристи и повече от 80% като иглан са чуженци. Красноречиво говори. Качвайте се. Това е леватро, нас си копче, ще ти скача.
И така, намирам се на най-високата точка на крепостта, поне това, което виждам. Тук ще направя и последните кадри на този филм, тъй като трябва да снимам и баба Вида. Значи, просто страхотно. Страхотно е, гледката е удивителна, времето е превъзходно, слънчево, ясно. Всичко предразполага да гледа добър филм, да станем и да гледаме до вечера. Тук е значително по-ветровито. По-хладно. Приятно съм, извинявам да видя българското знаме. Още по-високо съм се качил. Продължавам с панорамни снимки на самата околност около крепостта. Хубаво си е, хубаво. Нещо по-различно от метеора в Гърция, където съм бил. Малко по-такав като размери, но все пак различно, красиво. Много от далечината. Телевизионната кула. Ще тук, ако почнеш да снимаш, мога да си снимаш цял ден. Стига да има човек дискове, време свободно. Има какво да се види. Тук много интересни образования, които така като пътека са формирали. То си е скала. Направо схода в момента върху скала. Като ще се опитам да снимам
природните забележителности от същоположното на това, което снимах преди малко, от към страната на телевизионната кула. Това е Белоградчик. Българското знаме, знамето на Европейския съюз. Струва ми се, че видях някаква джамия долу, която мога да снимам. И с тези панорамни снимки от най-висока точка на крепостта Калето завършвам своя филм и мисля да се отправим към Видин. Пак снимам българското знаме на най-висока точка на крепостта Калето край Белоградчишките скали.